действие. Той ще направи. Това е успешният скок. И здравейте, дами и господа, аз съм Баничка и тук с мен е Лутери. И това е втори епизод от Monsters CMP. И ако се чуете, това е един нов участник, който влезе, направи кандидатура. Представи се. Здрасти. Най-великото представяне. Мангала. Джошуа Мангал. И, дами и господа, започваме. Той няма никакви айтеми, аз му дадох някакви. И Матеоко не е тук. Той може би ще се включи малко по-късно. И Стъпвай цветята. да, и за сега Лутери ще живее ето в тази къща. За хората, които не знаят, да. В смисъл няма как да знаете, но и той има някакви тук стартър айтеми. Тук си намери и повечето аз му ги дадох, особено тази кирка. И ние доста сме се развивали. В смисъл аз и Матеоко, главно аз, без да снимаме. В смисъл, да, тук аз си направих някаква тъпа къща, после ще ви покажа отделно. Тук имаме enchanting table и една наковалня и имаме nether портал. Тук преди имаше едно зомби, но аз го убих. В смисъл зомби вилижер, но аз без да искам го убих. Кажи, чакай, ще дойда с тебе. Ти пусна ли с чудовищата? Да. Ама аз съм осветяла тук навсякъде. И Чакай да си взема малко мисъл, защото съм голям. взимай си. Плюска. И вече го няма този байом, който беше с онези гъби. И може ли малко точно, защото Аз нямам никого. Зомби! Здравей, моето момче. Как? зомбаки. Понеделник има купон. Сега не Имаме на купон. На купон. Така, някакво зомби идва, аз ще го килна. Дай ще покажем и ония спалния. Да. Сега ще ви го покажа. Изчакаме, аз ще го покажа направо. Чакай и аз идвам. Добре, аз само тук има някакви приятелчета да ги убия. Мога. Умирай, бе, скелет. Аре, колко хита трябва? Стой. Така. Може малко лапис. Може би. Може би или да. Да, бе, взимай, аз тук си направих някаква най-тъпата. Чакай. Най-тъпата системка хора си направих, тук да си крия имането. Миси. Ами айде да ходим да показваме спаунера. Аре, аз тям да го покажа, тук има и някаква ферма, разбира се. Чайте, това го махна. И ротен флеш, не трябваше да го мятам, но нищо. Тук има някаква рандом фермичка, си направихме. В смисъл не съм я правил даже и аз. Махни се. Погнах и един друг приятел. Да, който вече не е в сървъра. Махни се, мой. Имаш ли месо? Имам някакво неопечено и така хора, тук ни е спаунерчето. Как става? Тоест нещо, XP ферма или как там се нарича. Тук нали слизате надолу и тук си идвате. По принцип трябваше с един удар, обаче иначе нямаше как да го направим. Мисъл имаше как, ама това го беше най-простия удар и тук се стоите и си фармите. И чакайте да спал нещо, ама да, се тая. Махни се, бе. Стани, искам и аз малко да повозя. Уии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 ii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 l нещо друго да ви показваме. Мисля, че няма какво, не сме се развивали толкова много. Ето ти малко сурово месо. Хвърлих ти надолу. Също мината ще ви покажа. Ела. И ако някой се чуди за тех шарпака, ще го има в описанието, защото небето просто е неописуемо готино. И така хора, върнахме се. Върнахме се и точно той умря в лава. Тук ли умря? Надявам се да си е оставил кирката. Не съм. Диамантената. Не. Ами рип. Скелети! Хелпи!
И така хора, не знам до колко време не съм бил спрял клипчето, без да искам съм го спрял, ама тук сложихме едно цветенце. И така че сега се качваме да му помогнем. И... Всички ми айрон замина. Ами, Ей! здраве. Махай са, в моя хом. Аха, някакво Как зомби ще има. платиш, бе? Бас безсмъртият човек. Гледай го. Аз го бия, той... Чай, тук има някакво зомби идва. Я малко роте. Аз съм ти. Трябва да спиш вратата, бе. Да. Ама, не го подай към мене. Зомбито разруши фермата. Аз бягам от зомбито, пак ти го буташ към мене. Ой. Еми... Вече имаш. Я не се шегувай, че си умрял с кирката ти. Никакви айтъми сигурно си няма. Само фул айрон броня и много айрон. Айрон има къде ти искаш. Айрон къде ти падне. А сега ще дойде, ще си взема храната. Храничка. Аз малко хляб ще си направя. Направи си. Заваля. Ами, хора, още малко и ще спирам клипа, защото това не трябваше да бъде дълъг клип. В смисъл, това ще бъде някакво такова, като нещо, като показваме какво сме направили, колкото да не си кажете после, колко неща са направили те, и еди какво си, защо го взимаш от тук, като там има цяла ферма. Не, без искам беше. Може да видиш на клипчето. Показвах само на къде е фермата. Добре. Айтемите ти тук споко. Пият. Нямам Optifine! Това е. Ама... Ти не си ли тук, бе? Ти не си ли спал? Омага. Явно ти не си спал. Аз съм спал на Лего. Ето те! Има паяк зад тебе. Искаш ли да го убия сега с великата баница? Дай баницо, би го. Кой печели между баничката е? Нямам повече стрели. Имаш ли някакви стрели? Нямаш стрели! О май гад! Ти айтеми ще стане. Лаги. Отивай си взимаш айтемите. Чакай, много ме лаги, не мога да вляза през вратата. Трябва да отида някъде, където ни лаги. Омага, отивай си взимаш... там светна. Отивай си взимаш айтемите, ще се деспалнат. Не мога. Това е... FP дроп. Легнах си и ти си легни. Аз нямам такова. Аре, аз ще се дисконектна и ще изчакам ти да заспиш. Точно така. Чакай му. Какво стана, бе? Така, аре. Това че е сутрин. Хайде ми. Аре, готово ли? Сега вие може да видите IP-то, но сървъра е private, така че дори да видите IP-то, вие не сте влезли в whitelist-а, така че опитвайте се да влизате, няма как да стане, мухахаха. Така че, да. Това е най-злия ютубър. Много съм зъл. Показвам ви IP-то, а пък не сте добавени в whitelist-а. Мухахаха. Whitelist, да, точно така. Линк за канала на Баничка има в описанието. Разбира се. Естествено. И ти ще имаш. Ти ще имаш 5. Ти ще имаш 5 от мен. Ама 5 като такова, дай 5. А пък канал можеш и би ще сложа, а пък може и да не сложа. Шегувам се, бе, хора. Ще сложа. Ами, добре, хора, това беше всичко от този клип. Надявам се ви харесал. Ако е така, моля, харесайте, абонирайте се и лайквайте клипчетата и... Айде. Ами... И Facebook страницата да харесате при мене. И моята... Чао!